Да ви направя един клип. Как са гушкати? Това да правя ви клип. Гушкайте се. Можеш ли и музика на компютъра? Ще сложа и музика. Имаш ли на... Ама да, нали? Чакай. Ми гушкай го, аз нали ти правя клип? И как позира? Може ли да се разхождим? Еми, ако успееш да го накараш. Лили. Маймун. Той не ще е сега. Не ще е да се разхожда. Гушкайте се. Но да дали спечели от няколко милиона. Не се закачай, бе. А дано. Дано. Имаш ли? Не. На здраве, Белчо. Качи се при него на леглото. Направо ще да се спукам гърба. Бели! И ще не спукат гъза, като отидем хората. Не е така ли? Какво хапиш? Какво хапиш тук? Какво хапиш, бе? Сладък ми се. На здраве, бе, Белчо, много кихаш. Или те хапи, или мен. Айде, ди, играй се с него. Нали ви правя клип? Айде да стига с тези клипове. Обичам те. Обичам те, обичам те. Той няма да те охапи, бе. Обичам те.